Така, прецени дали ще навлизаме в кръстовището. Обаче в закона какво пише, шеф? При зелен светофар, кога не можем да навлизаме в кръстовището? Ако вече е светло на червено. Не, да кажем, че ти свети зелено. В кой случай на зелено нямаш право да навлизаш? Но на този светофар, ако светне зелено, в кой случай нямаш право да навлизаш? Дай се леко напред, изтегли се. До 100 минути. В този случай, ако тази синята кола спре в средата на кръстовището, имаш ли право да навлизаш? Виждаш как спира в средата? Не, спираш на стоп линията. Айде, изнасяй се вече. Разбираш ли го това? Да, за да не ги започвам тия. Да. Значи навлизаме в кръстовището само ако видим, че имаме възможност да го напуснем. Ако нямаме възможност да го напуснем, няма направо да навлизаме в него. Окей? Дори на зелен светофар. Да.